В отдавна отминали времена, сред мистичните Родопи, малко селце лежеше сгушено под сянката на потисническата османска власт. В това селце живееше Хельо Винков, любящ съпруг и баща на синове. Но тъмен облак се извиси на хоризонта. Годишният кръвен данък наближаваше, а с него и зловещото пристигане на местния османски владетел и неговите войници. Готови на всичко да спасят децата си, Хельо и съпругата му издълбаха тикви с страховити лица, не подозирайки, че това ще промени съдбата на тяхното село. С настъпването на съдбовната нощ, османският владетел и войниците му стигнаха селото. Именно там, сред призрачния блясък на тиквите, се разигра сблъсък на страх и съдба. Войниците не бяха подготвени за смразяващата гледка, която се откри пред очите им. Страх сграбчи сърцата им и те се препъваха назад в ужас. Хельо Винков и съпругата му се превърнаха в спасители на децата и на селото. А от тази нощ нататък селата запразнуваха традиция, породена от храбростта им. Легендата за Хельо Винков надхвърли границите на Османската империя. Празникът на живота, единството и несломимия човешки дух в негова чест стана известен като Хелоуин.